Виж сега, той е пратил основни лагери. Кой той? Тифосан Сан или Хагивара Сан? Който е, не знам кой е. Това е основен лагер за Коронавал, а на нас не трябва бели. Ето. Ето какво е. Това е разлика от единия до другия. На нас не трябва този лагер. Представи това е нещо. Лагера, този, който ни трябва бели, се слага ето. Ако иска в магазина да го покажа, където... Я служи другия, който ни е пратил. Тук този нямате ли го? А? Как да го сложи? Я го сложи там до диелата, да види Хагивара Сан за какво става. Той е от две части. Този, който ни трябва, е от две части, а този е цял. Две отделни черупки са. Така, вижда ли се? Вижда се добре, да. За януар 15.00. Значи сегменти и другите неща станаха. Гарнитурата не сме пробвали. Сега ще я пробваме. Ама лагера е объркан. Това е. Не е само това. Дай да говорим за шибаурата. За шибаурата ли? Продължаваме. Тунинг. Как е шибаурата? Дай да шибаурата.